И така, Твой ден продължава заедно с Иван Иванов от БСП. Здравейте, господин Иванов, и добре дошли. Ново ляво обединение предлага БСП. Ще покани на 1 май над 25 партии в левия спектър и над 20 граждански сдружения и неправителствени организации за дискусия в опит да бъде постигнато, цитирам, широко ляво обединение. Това обяви Корнелия Нинова в един брифинг преди няколко дни, точно на 13 април, ако трябва да съм честна, в събота. Оптимисти ли сте, първо? И второ, кои са тези 25 партии, без да ми ги изброявате поименно, основните? Защото знаем, че Левицата се роди като едно обединение на предишните избори, предвождано от Мая Манолова, Румен Петков също е там, Татяна Дончева. Тези хора ще ги каните ли? На първо място, подобно обединение е крайно необходимо, защото левия сектор има изключително големи възможности. И при така създавата ситуация, където в център дясно виждаме какво се случва между ГЕРБ, СДС, Продължаваме промяната, Демократична България, той е непрестанен конфликт. Очевидно в лявото трябва да настъпи това обвинение, което цялото общество очаква. Знаете, че една държава, за да има здрави устои, трябва да има ясно дефинирано ляво и дясно. Инициативата е изключително добра. На 1 май ще бъдат поканени всички, които се идентифицират в този сектор, за да се намери посоката за наистина едно общо явяване на изборите под някаква форма, която, разбира се, на тази дискусия трябва да се стигне до решение на този въпрос. Вие ми задавахте още един въпрос относно левицата. Мисля, че беше изключително ясно артикулирано от председателя на БСП. По отношение на тези хора, това са бивши членове на Българската социалистическа партия. Вратата за тях е отворена. Не мисля, че някой би се възпротивил от нашите членове и Националния съвет е да се върнат отново в редиците на БСП и да участваме заедно в изборите, защото като се върнем през годините, това са наши бивши членове, които са били изключени от предишни ръководства на партията, така че решението изцяло тяхно, лично, персонално, и това е наистина един добър вариант да се намери единение в тази посока, да се върнат в редиците на БСП, защото това са наистина хора излезли от БСП. Всички останали, които ще каним, това са партии от социал-демократическия спектър, различни движения, които са създадени през годините, но не са излизали от редиците на Българската социалистическа партия. Сега, задавам така въпроса, за да си изясня на мен и на нашите зрители. Ще подадете ли ръка и към онези, които обаче бяха изключени или се самоизключиха, напуснаха БСП по време на ръководството на госпожа Нинова? Сещам се за господин Костадин Паскалев. Сещам се за... Въпреки че той не знам дали е изключен, ако трябва да съм честна. Дали е член все още. Нямам да бил изключен. Много видяхме с Ваня Григорова. Това води до такива неща. Да. Красимир Янков също. Валерий Жаблянов. Сещам се в момента за лицата, които си тръгнаха от БСП по време на ръководството на госпожа Нинова. Пак казвам, това е въпрос на техния личен избор, дали ще търсят контакт с БСП. И към тях ли е този призив? Не мога да отговоря точно кои са поканени, защото имаме съответно изпълнително бюро, заместник-председател по коалиционната политика, който ръководи този процес, и най-скоро време ще стане ясно с кои именно партии и движение е установена връзка, контакт, и кои ще участват, кои са приели тази покана. До 1 май имаме още време, разбира се. Аз очаквам наистина интереса да бъде изключително голям. Как ще се нарича тази коалиция? Под името на БСП ли ще бъде, на Българската социалистическа партия, или ще има някакво ново име, което ще така оформи и опакова новата коалиция, ако наистина тя се случи? Моето лично мнение е, че като така флагмана в лявото пространство, Българската социалистическа партия трябва да бъде водеща в този процес. Дали ще се промени наименованието на коалицията, БСП за България, или ще бъде някакво друго, мисля, че това се обославя до голяма степен от времето, което остава за регистрация на партиите и до изборите. В крайна сметка това ще бъде решено от този форум и съответно от Национална съвет на партията, защото той взема решение под каква форма да се яви БСП, но само да открехна вратата, че в събота на Националния съвет се взема решение БСП как да се яви на изборите под абревиатурата БСП за България.
Мисля, че по този начин могат всички тези леви формирования да участват в тази кампания. Това вече даже е решен въпрос. Поне отношение на Националния съвет, но разбира се, ако се окаже, че има по-голяма електорална тежест, допускам, че всички промени са възможни, но начало, разбира се, с БСП, но на този етап решението на Националния съвет е такова. Добре. Сега, имаме едно проучване на Гала, проведено за Националната телевизия преди 4 дни, което искам да изкоментираме. Българската социалистическа партия 10,5% при ситуация, в която изборите са в началото на април. Удовлетворява ли ви тази прогноза? Можете ли да надскочите? И с кого бихте се конфигурирали в един следващ парламент с такъв състав, общо взето ГЕРБ, СДС, ППДБ, ДПС, Възраждане, вие и Има такъв народ? На практика абсолютно еднаква подредба. Ако, разбира се, приемем това изследване за картинката след изборите. Да съм честен, трудно бих коментирал социологическите проучвания, защото виждате, че последните години тяхната прогноза до голяма степен не се сбъдва. Ами, спорно е да ви кажа, но не влизаме в този... В смисъл, аз мога да ви отговоря в обратната посока, но да не влизаме в това. Но изхождайки от резултатите на последните парламентарни избори, не бих казал, че би трябвало да сме удовлетворени. Но това не повишавате ли резултата си? Поправете ме, ако греша, според Гала. Така излиза от тази графика, че ние повишаваме резултата си, което е до голяма степен в резултат, че останахме единствената алтернатива на това, което се случвахме. Добре, моля ви да влезем в тази хипотеза, която ни дават от Гала. Възможността, която ние можем да се използваме, именно това ляво обединение, защото потенциала в лявото пространство е изключително голям. Нека да задържим тази графика, колеги. Благодаря ви. Изключително голям потенциал. Говоря тук само за БСП и лявото пространство. Другите партии, мисля, че няма нужда да ги коментирам в момента, защото това си е техен... Въпрос е, влизате в 40, вече 50-ти парламент, Народно събрание, и имате тези колеги около себе си като партийност. Ще се върна към една стара теза, която ние защитаваме отдавна, че в тази ситуация, в която очевидно политическите партии имат сериозен проблем в комуникацията помежду си, особено след това, което се случи между съвместно управление, между ГЕРБ и Продължаваме промяната, където големи губещи са Продължаваме промяната, те са поредния скалп в общо всички събрани през годините, защото който се е прегърнал с ГЕРБ, виждате какъв е резултата. Едно експертно управление на държавата, където с ясни ангажименти, с ясен хоризонт. Това е варианта. Да, то беше артикулирано и от председателя на нашата партия. Това се коментира в Национален съвет. Това беше и нашето предложение в началото на 49-я парламент, но то не беше възприето от другите политически сили. Сега този вариант, казвате, е релевантен, т.е. възможен след изборите. Друг възможен вариант, защото освен този, очевидно, друг не може да се осъществи. Усмихвам се, защото искам да ви кажа, че вече в политически аспект след изборите очаквам какво ли не. Абсолютно, но виждате тона, изострения тон между доскорошните партньори, виждате битките, които се водят, виждате включително и намесата на прокуратурата в диалога между тях, което води изключително извода, че разбирателство там няма да има. И това е единствения вариант. В противен случай ние се завъртаме в една порочна спирала от избори, която бяхме свидетели в периода 21-22 година, последователни избори, но това е изключително непродуктивно и опасно и по отношение на външната сигурност на страната, защото виждате на фона на различни ескалиращи конфликти около нас. Добре. Ние да сме в политическа нестабилност. Ще стигнем и до тази тема на финала. Така че едно експертно управление на държавата експертно управление. Да, при тази подредба това е единствения вариант, който виждате. Това е нашата рецепта за излизане от тази криза. Благодаря ви, че ми отговорихте, господин Иванов. Важно е и за избирателя е важно да знае визията на всяка една политическа формация след изборите. Защото по време на изборите, на предизборната кампания, прощавайте, сме свикнали да чуваме какви ли не обещания и велики дела. Хубаво обаче да сме наясно и след изборите какво се случва и какво да очакваме от хората, които сме изпратили в парламента като конфигурации и политики. Сега отиваме към финала на нашия разговор, но преди това искам да поговорим малко и за евродепутатите. Кога ще сте готови с листите? Тече номинации, процес по номиниране? Или там наречете го както е по вашата
Съгласно нашия устав и тайминга, който е спуснат от Централната избирателна комисия, да, ние се образяваме с него. На 27 април би трябвало да се проведе нашето заседание на Национален съвет, където да се подредят и листи за двата вида избори, както за европейски избори, така и за избори за 50-то народно събрание, тъй като нашия устав е категоричен в това отношение, че санкцията на Националния съвет определя именно кои са участниците в тази кампания. Така че това е датата, на която всички и членове на БСП, симпатизанти и тези, които се интересуват БСП, ще разберат на кого залага партията в двете кампании. Сега, в интервю за BTV Нинова казва, че Кристиан Вигенин има много номинации и един от сериозните водачи за евролистата. Говорихме с вас преди да влезем в ефир. Казахте, че не сте запознат с конкретни имена по отношение на подредбата. Mm-hmm. Затова няма да губя време да ви вкарвам и да ви питам за това, тъй като нямате отговор. Но Нинова направи един коментар по отношение на вече евродепутатите, чийто мандат изтича. Недоволни сте в БСП за това, че те не давали отчетност, както сте се били разбрали. Освен Цветелина Пенкова, която е представила самостоятелно своя отчет, да, за своята дейност. И сякаш от думите на госпожа Нинова по-скоро пролича на глас, че едва ли настоящите евродепутати, чието мандат изтича, ще ги видим отново номинирани. Какво се случва? Сега, въпросът е на две страни. На първо место, действително в заседанието на Националния съвет, който се проведе в събота, единственият присъстващ представител на БСП в Европейския парламент беше госпожа Пенкова, която представи своя отчет. Друг отчет не беше представен и друг не присъстваше. Очакванията бяха такива, беше подигнат въпроса, но истинно отчет нямаше. Това как ще се подреди листа, зависи от 180 души, които ще гласуват на 27. Тоест няма да има някакъв наказателен ход от страна на БСП към тези евродепутати, които не са давали отчетите. Това е цяло в правомощията на членовете на Националния съвет, защото съгласно нашия устав това се решава от тези 180 души, които ще гласуват на 27, как да бъдат подредена листата най-малкото за Европейски парламент. В Националния съвет, прощавайте, членовете имат по-скоро позицията на госпожа Нинова, която е споделила вчера, или има и такива, които пък смятат, че евродепутатите, излучени от БСП, са си свършили работата? Питам ви не случайно, знаете какво се говори. Поне аз не чух такъв коментар в събота на заседанието на Националния съвет. Тоест по-скоро всички са с нагласата, че настоящите евродепутати не са си свършили работата. Беше повдигнат въпроса, защо няма техен отчет и разбира се, такъв отчет отговора беше, че не е постъпил. Ние не видяхме такъв отчет постъпил. Единствено това, което ние се запознахме, е отчета на госпожа Пенкова, защото той беше надлежно депозиран и раздаден много отдавна. Много отдавна в различни структури на партията, включително по места. От нея доволни ли сте като политики, които тя е представила от името на БСП в Европарламента? Ми, твърди вероятно, защото представения отчет показва наистина на задълбочена дейност, но в крайна сметка аз ви казах, че не съм запознат нито с броя номинации, на кой, кого, какви има и така нататък. Това ще стане ясно най-вероятно на 27, когато ни бъдат предоставени всички резултати от протеклите конференции по места. Ами ще очакваме 27 април, за да видим какво финално ще решите, защото очевидно има една нагласа на недоволство спрямо настоящите евродепутати. Пак повтарям, Елена Йончева, Петър Витанов, имаше и разправи да с тях и по конгреса на БСП. Да своя отчет. Можеха да дойдат. Никой нямаше да ги спре. Добре, господин Иванов, на финал сме на нашия разговор. Следим от събота през нощта до ден днешен, разбира се, до към настоящия момента, понеделник, 11 часа и 3 минути, ескалацията на напрежението в Близкия изток. Очаква се отговор от Израел или по-скоро Израел да реши дали да отговори и ако да, как точно ще отговори. Разсъждавахме върху вариантите с мои гости от рано сутринта. Има ли нещо, което според вас държавата в момента трябва да предприеме по отношение на сигурността, националната сигурност имам предвид? Коментара ви. Това е финала на нашия разговор. На първо място позицията на БСП е, че случващото в Близкия изток е изключително тревожно, особено ескалацията на напрежението през последните часове. Нашия призив е да се намери начин този конфликт да приключи по мирен начин, чрез преговори, защото разгръщането на още непълномащабен военен конфликт в тази част на света до голяма степен поставя под въпрос световната сигурност и това какво ще бъде бъдещето на човечеството като цяло.
защото един отговор от страна Израел ще доведе наистина до непредвидими последици, така че нашия призив в тая посока е на първо место държавата да запази своя неутралитет, да не се намесваме по никакъв начин пряко в този конфликт и съответно да търсим начин по дипломатически начин да приключи ескалацията на напрежението и тези военни действия, които се водят там в момента, да приключат. Просто да се намери изход от тази ситуация без война. Благодаря ви много, господин Иванов, за този разговор. Иван Иванов от БСП в студиото на Твоя ден. Новините сега, уважаеми зрители, водещите теми от света и от страната. Гледаме сега.